А знаеш ли, че Мултикукър има програма за ориз? Сега ще ти сготвя ориз с кариди и шафран. Слагам ориза в Делемано Мултикукър. Аз готвя ориза 1:2. Една част ориз, две части вода. Слагам с каридите, шафран и купчета масло. Десет минути по-късно ориза с кариди е готов. Остава да ранжирам с лимон и стрикмащерка. Ей! Делимано Мултикукър има програма за ориз. Идеалната част за ориза на рецептата, която под формата на киблицин ориза да бъде. Обърка вече, като ти е в ресторанта, не е мога да сготва, бе. Финалният штрих е лимон и стрикмащерка. Штрък, штрък, баба, барус. 10 години. Ориз. Продължаваме веднага.